Много хора се безпокоят от факта, че употребяваните помощни средства, включително антидекубитални дюшеци, носят риск от негативни последствия, тъй като са били използвани от друг човек. За да предотвратим този риск, ние в Добролетие използваме професионални, почистващи и дезинфекциращи биоцидни препарати, които се прилагат в болнични заведения. Процесът на подготовка на едно употребявано помощно средство преминава през два етапа. Първият етап включва обработка с 1% разтвор на рода. Това е първият препарат, който използваме. Като обработваме повърхността от всички страни, включително ъглите. Следващият етап е обработка с идоспрей. Отново всички повърхности от двете страни преминават през този процес. По този начин ние сме сигурни, че помощните средства, които предлагаме, са безопасни и не крият никакъв риск. Ако желаете да се възползвате от нашите употребявани помощни средства с 1 година гаранция, свържете се с нас.